GPT, искам да ми разкажеш за Антихриста според Библията. Разбира се, в Библията Антихристът се споменава главно в Новия Завет, особено в първото и второто послание на Йоан. Там се описва като противник на Христос, който ще се появи в последните времена, за да заблуди хората. Тълкованията варират, някои го виждат като конкретна личност, други като символ на злото или система, която се противопоставя на вярата. Ако искаш, мога да вляза в по-големи детайли. Да, моля. Да. Добре, в първо Йоан се казва, че много антихристи вече са се появили и че всеки, който не признава, че Исус е Христос, е антихрист. В Откровение пък този образ е свързан с вяра, който получава власт от дявола. Така че в традиционното християнско разбиране, антихристът е символ на крайното бунтуване срещу Бога, което ще доведе до голямото изпитание преди второто пришествие. Можеш ли да ми кажеш кой е Антихристът в момента? Това е нещо, което Библията не дава точно име или конкретна личност. Тя описва антихриста по-скоро като концепция или сила, която се проявява през историята. Много хора са опитвали да свържат различни личности или политически системи с него, но в края на краищата Библията не посочва конкретен човек. Добре, благодаря. Няма защо. Ако имаш още въпроси или нещо друго те интересува, винаги съм насреща. Добре, благодаря. Чао! Чао! Хубав ден ти пожелавам!